В Музея на фотографията и съвременните визуални изкуства се проведе последното езиково представяне. Жители и гости на града на розите имаха възможността да научат интересни факти, събития и повече за културата на Чехия. Всички присъстващи имаха възможността да опитат и традиционни ястия и напитки, символ на Чехия. So in my country, actually the folklore and the... В моята държава Чехия фолклора и традициите са изключително важни и се предават на бъдещи поколения. Традициите най-много се зачитат в Моравия, която е културен център на страната. Чехия е известна със своята красива архитектура и природа. Известни сме и с най-добрите бири и задължително всеки любител на тази напитка трябва да вкуси от чешките брандове. В края на събитието бяха наградени доброволците, представящи страни си в традиционното издание. Събитията бяха част от проект Екоенергия на Сдружение Младежки център за развитие взаимопомощ на програма Европейски корпус за солидарност.